или са се снимали по отделно време и просто са го направили за да излъжат публиката, или наистина са били там двамата в момента и тя лъже. Женската енергия и жената е много по-силна, отколкото мъжа. Аз съм на този принцип. Не е най-важното нещо на живота, в живота, ти да имаш дете. Здравейте, дами и господа! Вие сте с водещите на Мрън. Аз съм Габриела. Това до мен е Дени. А това е Надежда. И сме много щастливи, че сте с нас. Кажете на кой как му мина седмицата или тия двете седмици, какво се случи. Хубаво, готино, защото съм сигурна, че и трите имаме да разказваме. Аз като цяло си Мерси. приключих горе-долу семестъра. Много яко! Завършвам си годината и бях на конкурс с Мисис Пловдив. Мисис Пловдив. Ма ти женена ли си? Не съм, но каква е едно това от изискванията беше да си от Пловдив, което пак не беше много спазно, защото имаше момичета, които не са родени в града, ами примерно живеят от 5 години, това е достатъчно. Това не е честно. Да, но и аз участвах по същата логика, защото си имам приятел от дълго време и затова, нали... А те ви ожениха там? Така. А ти си реално откъде? Аз съм от Пловдив. И затова участвам в Мисис Пловдив. И затова не го спечелих. Те са били за пълнеж, но понеже тя е била от Пловдив родом, нали, изключваме красотата, нали, не я омалуважаваме, но това е била една от причините, да. Благодаря. Та не го спечелих, защото не съм мисис, но пък получих за сметка на това специална награда, с която мога да продължа към международен конкурс, но ще видим, защото доколкото знам, пътувания, такива неща ще са на мои разноски. Реклама да трябва ли да се ожениш, ако вече за по-международни конкурси? Не, аз може да участвам на друг вид, примерно да е само мис. Знаете ли кое е най-интересното? Че аз съм чувала, че в световен мащаб точно на тези конкурси не трябва да имаш дете, не трябва да си всъщност семен. Това е много странно. Зависи, ако си мис България, мис еди си коя си, защото принципно са така, но понеже слогана е взет, са решили да направят конкурс за жените, жени, вдовици и така нататък. Това е конкурс, който, нали, приключва в момента, в който или печелиш, или губиш. Мисля, такъв ти като си вече жена, нали, се предполага, че вече не си толкова, нали, как да го кажа, млада. Нали. Да. Имам предвид, че тези конкурси, нали, се правят за 16, 17, 18, 19, 20 годишни момичета, нали, вече 27, 8, 9 годишните, нали, жени, нали, те вече са семейни. Не, в смисъл, нали, така се предполага, нали, че това е естественият път, по който, нали, един човек върви. Не съм сигурна дали няма и мисис конкурси, или са само мис конкурси. Мисълта ми е, че под това име да можеш да продължиш в чужбина. Да. Аз мисля, че цялостно за конкурс за красота. Не. Трябва да запишем на тези много известните конкурси за красота. Може. Трябва. Ако трябва, ще му запишеш се сега. Трябва ние да направим един конкурс за красота. И това може да направим. Да, какво са... така, имаме си вече една миска. Това е много яко, честито. Благодаря. Кажи всъщност как премина конкурса, какво се изискваше, нали? Условията си ги покриват. Пловдив си, живееш в Пловдив. Нали? Смешното е, мъж. За такъв тип конкурси, нали, всички знаем, че се говори за световен мир, говори се за как обичам кученца и ще дарявам на някакви институции, пари и така нататък. Не, тук не говорихме, буквално имахме няколко кратки изречения за нас. Нали, докато ходим с първия си туалет на малката сцена, като цяло имахме 3 дизайнера, на които трябваше да носим туалетите и така се разхождаш, заставаш там на сцената, седиш останалите момичета и те да застанат до тебе, после се фръцкате пак, отивате някъде и така и през кухнята минаваш с балната рокля на Радичев, защото нямаш адекватен път, до който да стигнеш отново до пробните. Така беше си преживяване да стоиш с една лъскава бална рокля, която струва 4 палки на щайга от бира, защото няма столове в кухнята. Това ми звучи като типично твой стил преживяване. В смисъл, аз буквално така те виждам. Да. Трябва да има нещо от нас си. Нали? Ти нали после ми видя сторито? Да. Се прибрах с... лентата, която спечелих за специалната награда, пишеше топ модел.
И на едната ми снимка на сторито в Инстаграм, последната, нали, за вечерта от събитието, там съм застанала с роклята на Радичев, с водещата до мен, нали, усмихната към камерите, гримирана. Много фенси, разбирате. И един час по-късно, вече съм си излязла с моите приятели, отиваме в къщата на един приятел, слагам едни ръкавици, дето са такива от тия големи жълти ръкавици, дето можеш да пипаш ток, толкова дебела гума, че да не те хване ток, с една бухалка, с слънчеви очила и все пак лентата тук топ модел, с моите си дрехи, дето си хода с тях. И съм клекнала така, като слав сквот съм направила и някаква музика гърми отзад. Типичен. Това е топ модел Мис Пловдив. А в крайна сметка ти спечели? Аз спечелих специална награда, защото не съм мисис. Нали, не мога да спечеля конкурса по принцип, защото не съм женена. Аз казах ли ти, че мъжете ни спъват в този живот? Аз пак спечелих награда, за какво ми е да съм мисис. Ама не си спечелила другата, защото. Защото липсва. Има време. Това е така, за нямаме бърза работа. Добре. Какво интересно нещо се случи с мен? Аз бях на един кастинг. И всъщност минах през доста кастинги. Сега ще излиза ново реалити, както сте запознати. Даваха го по телевизията за кастинга Островът на 100 гривни. Преминах през доста кастинги, така че сега ще видим... Доста нива на този кастинг. Да, така че ще видим какво ще се случи. Не мисля, че стигнах много далеч. Бях на този въпросния кастинг за Островът на 100 гривни. Става въпрос за ново реалити, нещо подобно на Survivor, с части от Игри на волята. Според мен ще бъде някаква такава компилация. Нямам никаква представа точно какво ще се прави. Ще има различни игри. Разбира се, влиза 30 участника в самото реалити, нали, както всички знаем. И така се започва с съревноваване. Трите основни сегмента, които са нали, самото реалити, неща, които трябва да притежаваш, са коалиция, приятелство и стратегия. И ще бъде много интересно. Определено нямам търпение да го гледам и да видя точно какво ще бъде, как ще бъде, как ще изгарят, кой ще спечели парите, дали само един ще спечели парите. Или пък да влезеш ти в предаването, да те видим дали ти ще спечелиш парите. Кой знае, може и аз да вляза, така че аз съм сигурна, че ако ме бяха взели, може и да са ме взели. Не се знае до последно. Може би щях да спечеля, да знам. Не говори в минало време, ако обичаш. Не, това, и аз съм го мислила, че е много яко, просто, примерно, гледайки от мен, от моите качества, аз съм много общителна, много бързо мога да се сприятелявам с хората, обаче имам trust issues, такова липса на доверие имам у хората. И примерно, ако аз съм си мислила, че ако аз влезна в такова реалити, което е чисто стратегическо, не е чак толкова физическата подготовка, аз постоянно ще съм на щрек и направо ще им чувствам, че ще стигна до параноя, че някой някъде мисли нещо и върти нещо зад гърба ми. Че те готвят. Да. Просто общителна съм, но винаги имам чувство, че някой е фалшив пред мене. И може би ще стигна чак до параноя, което нали ме е спирало до сега. Или все още не съм си развила до толкова спокойствието. Аз искам да кажа нещо, върху което мислех последните няколко седмици. Преди време бях казала, че с най-голямо удоволствие бих влязла в ергенът. Връщам се думите назад. Абсолютно връщам се думите назад. Викаш с тия ергени. Никакъв ерген няма да издържа. В смисъл това да си харесваш някой човек и този човек да не знаеш дали те харесва, дали не те харесва и да трябва да го делиш с още 20 кусор, нали, жени. Да. Просто ще ме изкара извън равновесие. Аз такова нещо няма да издържа, така че продуценти, отказвам ви. Да, отказвам категорично. Аз мисля, че между другото ергена другата година няма да има чак толкова според мен желаещи. Ако е брюнет и висок и с сини очи, определено няма да го харесам. Затова... Чакай, че се обърна. Да. Тоест да разбирам, че не ме харесваш. Не, напротив, много харесвам визуално. Тук и аз отпаднах на високото, и аз отпаднах на сините очи и ще разчитам на косата. Не, че няма да го харесам. Има предвид, че просто аз харесвам поначало по-светли мъже. И шанса да си харесвам някой, който е по-тъмен, нали, напред с тъмна коса, примерно, е
много Тоест, по-малък. Алек е бил повече твой тип, отколкото предните. Да кажем. В смисъл, сините очи бих направил компромис за тях. Нали? Не ме привличат особено много сините очи. Предпочитам по-тъмнооки мъже, но пък с по-светли коси. Рядката комбинация. Да. Както тъмна коса с светли очи, така и светла коса с тъмни Точно очи така, да. харесваш. Това е. Така че да. Знаете ли, кое ще бъде много яко? Ако направят пак формат като Ергена, обаче хелуинска версия, примерно вместо да не дава роза на някоя и така да отпадне, просто да изгаснат лампите, навсякъде и да има един умрял човек. И така е отпаднала просто. Разбира се, може да не е умряла наистина, но просто е забавно. Нали знаете тия клипчета в Инстаграм, където е примерно ние през 2019 бяхме 15 години на единия човек, 25 години на другия човек и изведнъж, нали, епизод 1, нали, някога бяхме епизод 1 и отстрани, нали, вече другия човек го няма, просто го замаскират в черно и изведнъж кът и го режат. Виждала съм такива клипчета, но не много разбрах. странно го обясни. Не знам, обаче аз си го представям супер брутално. Така, те две чаши така цак и изведнъж просто тази става черна и къп я няма. Ма какъв е контекста? Че единият disappear. Да. Без да им го казват. Маля, Габи, какво каза? Аз нищо не разбрах. Май съм ги гледала и оставам с впечатлението, че съм ги гледала тия клипчета. Тоест? Искаш да кажеш като спотлайт, когато има и изгасне над светлина и остане само един човек. Да. Брутално би било. Демек сега едно ги няма, защото те не се виждат вече от светлината. Така или иначе вече имаме опит от тази годишният Ерген Алек. Имам предвид, нали, той не избра никоя. Да, той просто изчезна. Той просто светна и изведнъж изгасна. Да. Четахте ли какво стана после? Въобще не ме интересува. Те са другари от войната. Като цяло имаше някакви конспирации, на които аз малко го приемам като нож с две остриета, но продуцентите се опитват да пускат информация в интернет, че на Радо Тушев били взели телефона и там видяли съобщения как той е много шокиран от това, което се е случило, нали, че Алек е изчезнал. Нали, тук брато, него го няма, той просто си тръгна. Сега ще го накараме да снима поне един клип, нали, да може да се раздели с тях нормално. В крайна сметка Алекс си е хванал първия самолет с майка си и сестра си, още веднага не си е хванал даже самолета, който е всъщност запазен от продуцентите. Да, от продукцията. Това няма как да стане. И всъщност, докато са гледали този клип, където той се разделя с тях, той вече не е бил изобщо в Гърция. Той вече си е бил в България. Но според мен, може те така да се опитват да пуснат грешна информация, все едно те са знаели, че това ще се случи, това е сценарий, обаче пускат грешната информация, нали? Ние не знаехме за това, така. Демек реалитито е истинско. Не, той със сигурност, преди да се тръгне, им е казал, че се тръгва. Хора. За реалитито, в което аз бях на кастингите и когато подписахме договорите, нали, за конфиденциалност и въобще всичките договори, които сме подписвали, нали, когато се явяваш на толкова сериозни продукции, 50 000 лева беше глобата, и тя все още е такава глобата, ако ти се откажеш преждевременно. Аз не мога да си представя, нали, какво е ти да си, нали, главният, нали, актьор в такова реалити, за да просто да кажеш, не, аз просто финала няма да го снимам. Ма как така няма да снимаш финала? Поред мен, може би тази информация е вярна, но той ме каза, вижте какво, аз няма да избера момиче, дайте да измислим, нали, някакъв среден вариант. Аз разбрах, че е избрал момиче, просто избрал майка. Да. Значи пак има победителка, да. Самолет, Гърция. И сестра си, две жени е избрал. Въпреки, че много гадно така, нали, всички много оплюват майката, аз разбирам жената. И не мисля, че майка ти може до такава степен да ти повлияе за такова решение. Може. Не дей. Аз също имам много силна връзка с моите родители. Нали, тяхното мнение за мен е много важно и наистина би ми повлияло. Обаче някак, нали, ти си стигнал до някакъв етап в живота, в който, нали,
имаш отговорност, да, окей, и към нали, тези хора, но и към продукцията, и към въобще цялостно ти поемаш отговорност върху нещо, което нали, са намесени адски много пари. И не мисля, че той е така просто, нали, ще си кажем, аз няма да избера никой. Според мен той поначало не е искал. Аз му вярвам, че нали, не е искал да избере нито една. Му показа, че поначало не е искал. Просто той е трябвало да завърши шоуто, защото него това му е договор да завърши шоуто. И според мен той седмица, 2-3 някъде там до към Валерия и Йоана, той е знаел, че нито една всъщност не е тази, с която той иска да стигне до финал, но той не може изведнъж да каже, нали, какво да ги беше събрал пете, да им каже, вижте какво, аз до вчера си мислех, примерно, че Магия ще спечели. Аз съм гей. Но има нова информация, между другото, от тогава и за някои неща. Сподели? За някои неща не сме били прави. Бях чела някакъв коментар, момичета, проверете си информацията. Предполагам, заради моето изказване, че Магдалена са излизали там с Алек след предаването. Магдалена казва, че това не е така, което може да не е така, може наистина нарочно да се заблудили публиката, но за какво заблуждаваш публиката? Някой те е накарал да направиш тази простотия и после ти ходиш да се оправдаваш. Нали се бяха снимали в планината с едно вино и пиеха от еднакъв тип чаши. Алек и Магдалена. Имаше, да. В Инстаграм. В Инстаграм, да. Нали, или са се снимали по отделно време и просто са го направили, за да излъжат публиката, или наистина са били там двамата в момента и тя лъже, че не са били там двамата. Мен въобще не ме интересува. Не знам, аз това са вече клюки, които... Винаги съм смятала, че... Да. Това са клюки, които дори да ги разнищим, те не променят нищо. Така че реално той може да е с една от тях, така и да не се разбере от обществото изобщо. Може и да не е с нито една от тях, обаче да се изкара, че е с някоя, просто за да има някакво, нали, за да се говори. Напрежение преди финала. Напрежение, да. Не беше ли по-скоро идеята да запазят някакво очакване за по-интересен крайен енергия, за да не се окаже, че крайен това да развали гледаността? Възможно е, но аз смятам и, че по-скоро Маги сама е направила цялата тази постановка с тези снимки, за да може, виждаш ли, нали, да някакси, докато е в прайм тайм, нали, когато точно е най-популярна, нали, хората да се насочат погледите към нея, не към Надежда. Защото поначало се е знаело, нали, че, в смисъл, ние знаехме още преди да започне, нали, че Маги и Надежда, нали, са двете финалистки. И в момента, в който, нали, вече започва да се движи шоуто, нали, и тя дай сега, нали, да натисна малко повече, да може, както, нали, посоката е към Надежда, изведнъж рязко си цялата публика, нали, към нея. Според мен е стратегически от нея и аз смятам, че Маги или е била наистина поставено лице, или е страшен маркетолог. В смисъл, това е Виктория Капитонова номер 2. Тя даже сега наскоро в някакъв подкаст беше казала, че тя е правила маркетинга на една много известна всъщност кафетерия. Mm-hmm. И аз след като съм чувала за тая кафетерия, явно така доста добре се справя, но Виктория Капитонова е една. Това мога да кажа, аз съм и страшна фенка. Наде, твоята седмица как мина? Много яко. Звъня ли на Нещо ми е паднал гласа. Защо ти е паднал гласа? Много виках. Къде? Ма не на работа. Значи бях във Виена, бях на концерт на Металика за пръв път през живота си. Искам другия път да ме вземеш и мен. Ще те взема. Наистина, обаче да ме пишеш. В бакстейджа. Между другото, рейса, с който пътувахме, защото не беше концерта в Виена, в самия град, беше на там колко 30 км от Виена. И ние с едно автобусче пътувахме до там и то всъщност тия не знаеха къде да ни стоварят. И ни оставиха отзад на бакстейджа точно до турбусчетата на Металика, където с апаратурата. И ние викам, аз тук оставам. Аз ще ги чакам. Да, те са сигурни ще минат. Реално ти не можеш да отидеш на бакстейджа, ти имаш пропуск. Нали, без пропуск не можеш да влезнеш вътре. А той толкова беше ушашавен, самия шофьор не знаеше къде да ни пусне и никой не знаеше какво става, щом са го пуснали от бариерата, че ние се озовахме отзад на бакстейджа. И викаме, гати късмет, аз тук си оставам. Да. Буквално много яко беше. Видяхте ли на живо?
Да, аз бях на първия ред. Аз бях буквално отпред на оградата, имаше един човек и аз бях зад него. Не те ли е А страх, от че младата бакстейджа смачка така? изгониха ли ви? Или вие си тръгнахте? Никой не ни изгони, ние тъпите отидохме и заобиколихме, за да отидем да се наредим на опашка. Праведни граждани. Нали? Съвестни. Това е много гачен. Аз между другото се сещам за един филм, как се казваше, с Ан Хатуей. Точно в някакъв нов филм. Тя така се влиза в тоалетната на някаква много известна попстар група в един от вокалите. В неговата гардеробна. И му казва, нали, вижда го и казва, здравейте, нали, ами аз дойдох да използвам тоалетната, без да знае, че всъщност той е, нали, супер известен. И се влюбва и целият свят започва, мисля, той е много известен, той е като Джастин Бибър, мисля, като One Direction. И тя е много по-възрастна от него, той е доста по-млад, разделят се. Те сме ги играли. Аз имам една така подобна история. С мен се снима известна личност. Така ли? Да бе, още до време там, 2014-та, Сещате ли как ме примерно. Стига бе, глупости. Когато имаше Coca-Cola фестовете и нали, вече всички отиваме на бекстейджа и всички крещат Атанас Колев, Криско и някакви такива имена. При което аз мисля, че се снимах с, да речем, Атанас Колев и след това дойде някакъв друг пич, който си мислех всъщност, че ще ми извика отново Атанас Колев, нали, пак да се снимаме нещо. Пич обаче такъв просто ми взе телефона, снимахме се, върна ми телефона и аз съм така окей, седа и гледам. И след някакво време, такова вече съм се прибрала вкъщи и минало, да речем, седмица, се сещам, че това е Лео. Отдел Лео Рафи играта. Лео се е снимал с мен, аз не знаех кой е тогава. Той пича ти напомня, че е бил такъв, да знаеш, аз съм тук. Добре, разкажи сега, че наистина беше малко така грубо от наша страна. Аз още много се вълнувам, защото това ми е една сбъдната детска мечта, буквално от 8-9 годишна мечта е да отида на концерт на Металика и то точно се случи на 1 юни, на Деня на детето и като за първи концерт аз не знаех къде се намирам, защото не беше в България, беше в съвсем различна страна и като за първи концерт да отида в последния момент да се реда на опашката, да влезна една от първите, не знам как се получи, не знам как се предредих. Даже като се предреждах си изпуснах на брат ми худито и даже един пич ми го върна, вика, това твое ли е? Го върна, много беше яко. И да се наредя най-отпред, буквално, имаше един човек пред мен и аз зад него. Такъв голям късмет изкарах, като за първи концерт, защото аз не знаех къде се намирам. Буквално не знаеш какво става, не знаеш нито откъде да минеш, нито, защото там на първа линия са само хора, които редовно си ходят по тяхни концерти и си ги следват по турнета, по датите. И те много добре знаят в колко часа трябва да са там, да се наредат на опашка, откъде трябва да минат, последователността. На всичко знаят, така че да се предредат и да отидат най-отпред. Аз нищо не знаех. Хубаво, че беше един човек с мене, където му рисувах якито. Едно от яките на Металика, което направих и ми беше гордост. Това е неговото яки и той в знак на благодарност сигурно човека ма заведе и ми показа как да бъда на първи ред и аз винаги ще съм благодарна на него. Защото буквално ги гледах ето така. Те бяха тук. Много. И Джеймс се лигавеше с китарата, Кърк също се лигавеше с китарата пред мен. Бяха много брутални. Трухилю си хвърли, басиста си хвърли едно от перцата за бас-китарата и аз го лових. Да, в смисъл, настъпах го. защото ако трябва да се навеждам, просто някой ще ме отнесе главата. Той е боя за перца, е просто уникален. Аз казах, че това ми е по-достоинството. Аз няма се бия за перца. И си го настъпах перцето и викам, никой да не ми го пипа. Взели го в крайна сметка? Да, взехме го и аз го подарих на брат ми, защото той свири на бас-китара и ще кандидатства сега в консерваторията и беше много готино, защото беше хвърлено точно от басиста, нали, по време на свирене. А той бас-китара ще учи, така ли? Да. Миначе е за него, да. Нали? И много се вълнувах. Беше много висена, изключих си абсолютно всички жизнени функции, защото 12 часа висях права, не ядах, не пих вода, отидах един път до тоалетна. Нищо не бях правила. Висях права и даже не седнах, но си заслужаваше. И направих една фотосесия на кон.
Другото нещо, което ми се случи, Аз ти ги гледах снимките. направих А това Виена ли фотосесия. стана? Не във Не, Виена. ти стоеше на кон, уточни, А къде? че не си снимала ти коня. Да. Да. Сега те разбрах какво казваш, да. А къде я направи? В една конна база с една приятелка фотографка рекламираме, по принцип снимаме роклите на една жена, на един бранд. И тия рокли са много такива екстравагантни. И тя беше уредила в една конна база да отидем и да снимаме там роклите, но предишната вечер беше валяло адския дъжд и на тази конна база беше само кал. И сега тая рокля, защото човека, който беше с нас, реално който се занимава с конете, каза, нали се сещате, че тия големите рокли, Да. защото е такъв плат, ама много наслоен такъв беше. Ти си я виждала всъщност. И вика, нали сещате, че конете като видят тия рокли и просто ще се разбягат във всичките посоки, няма да можем да ги хванем. Защото ще се изплашат. Това е нещо много огромно за тях. И трябва преди това да ми дадете тая рокля. И буквално му дадахме една синя рокля и той му навираше на коня в лицето роклята, за да може, нали, коня да спре да изпитва страх от тая рокля. А наистина ли го беше страх в началото от роклята? Беше го страх, защото това е огромно в някакъв изкрящ цвят, който той не е виждал. Преди това коня се беше изморил, предварително беше трениран и се беше изморил. Навираха му тая рокля в лицето половин час и го гонеха буквално с нея, за да спре да обръща внимание на роклята, за да мога аз с това огромното нещо, като се кача на коня, той да не избяга. Защото просто аз ще се претрепа. Щяхте да отлетите към залеза просто. Нали? С коня. Щеш да се получи много яка фотосесия. И да, беше готино. Аз бях яздила преди и знаех, нали, какво да правя, като се кача на този кон. И как да го дърпам, откъде и какво що. И той си беше много спокоен. Беше много готино. Почувствах се като на уния сватбите на по-различните етноси, където са. И като на кон. Извиняй, златото ти беше по-малко, отколкото трябваше. И между другото на коня се качих с моето яки, което съм нарисувала с логото на Guns N' Roses отзад. Аз това не го видях. Общо взето това се случи. Приключих учебната година. И това е. С мене. Ами, доста помрънкахме по тази тема. Така че, ако искате... Сега, ако искаш да почнем да мрънкаме. По случай, между другото, юни месец, решихме да си поговорим малко за... Понеже юни месец всяка година за е признат като Pride Month, Pride месец, т.е. месец на Pride е гордост. Да. Нали, месец на гордостта, т.е. гордо да застанеш и да кажеш какъв си и да си извоюваш правата с гордост. Нали? Да не се криеш. И затова всъщност е готино, нали, да я разнищваме тази тема, защото има много предразсъдъци относно нея. Относно това движение, което се направи и как се изкриви това, дали е от медиите или от обществото всъщност се изкриви. Идея си нямам. Или от хората, които го направиха и други се присламчиха да го изкриват. Не знам. Чисто според мен е изкривено от медиите. Прекалено много се показва. Целият юни месец е пълен с информация за това, нали, то те блъска от всякъде. И просто хората много попиват. Значи трябва да тръгнем от началото да обясним защо се прави този Pride Month, защо се обявява всяка година. Свързано с... дали е свързано всъщност с LGBT движението? Да. Идея си нямам. Мисля, че е свързано. Или LGBT е съвсем друго нещо. Не, точно това е. Свързано е. Така. Всъщност тези хора се борят за права, искат да бъдат равностойни в обществото, но според мен обществото го разбира като борят се да бъдат равни, да могат да се виждат, да се показват. Да имат повече от обществото. Така го разбира обществото, според мен. Защото ти досега дали си бил хомосексуален или хетеросексуален, в магазина можеш да си влезеш без да те прибият, можеш да си гласуваш напълно спокойно, ходиш на работа. Единственото, което не можеше, е да се сключват бракове. Да, и да имаш деца.
Мисля с Да, двама да ги настойници. осиновяваш също не може. Да. Тоест Явно. можеш да ги осиновиш сам, ако ти позволят. Да. Аха. Но Но ако са две Да. майки, примерно, няма да ти дадат, ако те знаят, че... не ще ти дадат, просто едната няма да участва. Едната няма да се води законна майка. Да. Което значи, че ако се случи нещо с другата или с другия, зависи от какъв пол е семейството. Ако се случи нещо с законния родител, другият родител няма абсолютно никакви права над детето или децата. И е имало много случаи, в които децата са били отнети за държавата, нали, Да. от... Добре, а няма ли някакви такива настойник или човек, който да отговаря пред закона за теб, нотариално заверен документ, който, примерно, ако не се случи с мен, моето дете, нали, ще го вземе да го гледа някой друг, брат, сестра. Според мен няма причина да не може, но мисля, че те просто искат да са майка 1 и майка 2. Нали, искат да го пише по документ, че това е така. Или айде вече родител 1, родител 2. Няма майка, Това баща родител тук. едно, родител две, да се звучи много Да. такова За мен програмирано, като за мен не машинално е редно звучи. поначало, нали, едно дете да бъде гледано от две майки или двама бащи. Въпреки че харесвам клипчета такива, които виждам в Инстаграм, нали, попадала съм на такива семейства. Нямам нищо против, нали, да си гледат децата както искат, ако държавата им позволи, но Но това е, че държавата не им позволява. Да. И може би има хиляди причини, поради които не се е позволява, но за мен, макар да имам приятели, които наистина категорично са си гейове, да използваме тази дума, и приятелки, които са си лесбийки, въпреки че това, нали, в световен мащаб, нали, му казват, нали, че всички са геи. Нали? Аз смятам, че си има мъж и жена и това е нормалното и естественото. И по този начин трябва да се случва бракосъчетанието. Така че оттам нататък, нали, кой как живее, по какъв начин, нали, има много семейства, при нас съм живяла, нали, с майка ми и с дядо ми, нали, то това е, нали, едно семейство, нали. Обаче от друга страна пък, примерно, баща ми, нали, ме е гледал със светла памет на дядо ми, така че пък тогава са ме гледали двама мъже. Никъде не пише, нали, примерно, че единият е повече родител или другия е повече родител. Да, но при хомосексуалните бракове, при гей браковете и гей двойките, когато имаш дете, то се води просто на единия родител. Другия родител няма права. Ама то е така, в смисъл, примерно, когато моя баща замина за чужбина, нали, майка ми основно тя ме е гледала. Мисъл, тя ми е, нали, настойникът в държавата. И то по презумпция се предполага, че единия така или иначе, нали, взема повечето решения. Тоест той е родител настойник. Ето в училище в бележника, нали, го има. Кой е родител настойника? Един човек е, не 2, 3, 5, 10. И не мога да разбера... един, но по принцип решението се взима от двата родителя. В смисъл, ако проблема, нали, е единствено само в родителството, нали, окей, нека да им позволят. Нали, то май не е само в родителството, доколкото разбрах, не могат да имат общ имот. Нали, ако въобще могат да имат, как да не могат. Ти и аз можем да си купим апартамент да бъде наш общ. Но ако... Тоест, те като не могат да сключат брак, не могат да имат такъв имот по брачески или там, как се нарече, аз не знам. Брачен договор. Да, т.е. ако се случи нещо с единия или при развод, ако се случи нещо, апартамента не се дели... нали... Как така? В смисъл, апартамента може да си има, нали, да бъде писан на две имена. В смисъл, как така само на едно име? По принцип, по закон ако хората се съгласят да отидат там пред нотариус, не знам къде се извършват тия неща, може да напишеш, този апартамент е наполовина на еди си кой си, другата половина на еди си кой си. Аз този гей парад го разбирам на принципа на това. Аз искам, виждаш ли, да ходя навсякъде, всички да знаят, че аз съм гей, да всички нали, да знаят, нали, какъв съм. Мисля, за мен той е абсолютно излишен. В крайна сметка мисля, че всеки сам избира съдбата си. Така е. Значи ти си решил, че ще си такъв и искаш да не се притесняваш, нали? Ако, примерно, аз харесвам жени, да не съм с един мъж на сила, за да мога да бъда приета от обществото, но в крайна сметка се съобразявам с едни изисквания. Нормите. И с едни норми. Да. Както ние двете сме високи, аз и не довиждам, аз летец няма да стана никога и това е смисъл, дори много да го искам.
Има си неща. Не, това трябва да Животът аз не е баскетболистка справедлив. няма да стана. Точно като да седи на Да. 50 и да искаш да станеш баскетболистка. В смисъл, И 62 съм. да, Моля да, ти се. да. В смисъл, един вид, ти знаеш просто, че няма как да стане. И го приемаш. В училищата това е, че хората ги е страх, че започват да се пропагандира в училищата. Това, което им казват, ти сам ще избереш какво искаш да си. Да. И може би цялото това нещо, цялото искане на тези елементарни права, които, нали, които имат, хората искат да имат, хомосексуалните искат да имат, това се примесва с транссексуалността и джендърството и избора какъв искаш да бъде жена, мъж, куче, конни и тем подобни простоти. И с онова, аз ако съм жена, пък ти ме наречеш мъж, аз ще те съда, нищо, че съм такъв пол. Нали, аз ако съм решил, че ще бъда жена, нищо, че имам мъжки полов член, ти ако ме наречеш мъж, аз мога съвсем спокойно да те съда, както, нали, той каза, че в щатите Не, така това е се случват вече отвратително. нещата. Много се изкривява. Та вижте, аз ви подкрепям. Съм окей, всеки да живее живота си по начина, по който иска да живее. Нали? Но смятам, че има едни норми, които, нали, да не кажа 100, но 99,9% от българското общество е категорично против това, нали, говоря хората, които не са хомосексуални, нали, хомосексуалността да се приеме нали, по закон. Не знам как се казва, нали, съжалявам, не искам никой да обидя. Всъщност аз не знам къде е златната среда в цялата история. Нещо като златна среда няма. Може би децата да се пишат на двама родители, окей, това според мен може да се позволи, но да кажем, примерно, майка да пише детето, примерно, на най-добрата си приятелка, примерно, нали, като втори настойник. Някакви такива неща, не знам да се... Това е да се много голяма отговорност. Това са неща, които се случват от пъти на път. Да, но мисля, такива неща Значи, не за да бъдат какво се борят? позволени. Да, това е въпросът. Точно за какво се борят. За да може да ги показват, да се чува за тях, да се говори за това нещо и хората да знаят за тяхното съществуване, защото видиш ли е много важно и света трябва да се върти около тях. Моя възглед в момента над обществото ни глобално говоря, аз го наричам чалга култура. Чалга културата, една от нейните така есенции е аз съм най-важен на този свят, света се върти около мен, аз имам права, още откакто съм се родил, нали? Не е нужно да ги печеля по никакъв начин, респект, уважение и такива неща също ги имам само, защото съм човек и смятам, че съм готин. Трябва да се съобразите с мен, с моите желания, пък аз с вашите мога да си помисля. Защото аз си знам правата, но не си знам задълженията. Да. Не знам, аз не смятам, че лично ние пречим по някакъв начин на тези хора с нещо. Нали, ние трите специално. Но пък тук смятам, че се намираме в едно не особено добро трио, тъй като нито една от нас не е хомосексуална. Тоест, нали, да видим другата гледна точка. Нали, може би има неща, които ние не знаем. Нали, като какви проблеми те срещат, нали, ежедневно. Може би единствено осъждането от хората. Това е Нали, най-големия. Да, Това е най-големия. но то по презумпция се случва на абсолютно всеки. В смисъл, имам една приятелка, която е 1,90 и всеки, който я види и казва, мале, ти си 1,90, мале, каква си такава или какво си, или що Да, и си. мен ми се е случвало. И на теб Мале, се е каква си случвало. висока, да. Ти си 1,76, в смисъл, аз съм, колкото всичките си приятели мъже, примерно, нали, които са ниски за мъже, нали, съм, мале, каква си висока. Ма не съм висока, в смисъл, за жена, примерно съм, нали, една идея по-висока, но не съм, примерно, щърка 2 метра. Но ти и дори да просто си бях 2 нисък. метра, да, но дори да бях 2 метра, пак, в смисъл, те осъждат хората така или иначе. Нали? Аз даже в Каквото и момента, да правиш. на място, на което работя, бях питала, мога ли да се взема суфле за вкъщи? Нали, при което вие всички знаете как се прави суфлето. Като идеята ми беше, че аз работя нали, на това място и мога да си, суфлето ми може да се приготви, да си поистина малко като кексче, да си го сложа в пластмасова кутийка и на другия ден да върна съда, в който е направено суфлето. И половината сервитьори бяха като, ма ти неадекватна, не си как така ще вземе суфле за вкъщи. И аз казвам, аз за По първи принцип път... се поръчва суфле за вкъщи, но може да си го поръчаш от тия фирми, така да си Как доставят ще храна. вземеш суфле за Да. вкъщи? Ма ти луда ли си? Ма ти да не си тъпа? Ма ти знаеш ли как се приготвя суфлето? И аз казвам, бе хора, чакайте, аз съм на тази земя също за първи път. В смисъл, може пък никога да не съм яла Бе, суфле. хора, как се приготвят? Чакайте, бе, аз ли нещо се не разбирам? Да, мисля, те бяха... Един вид, идеята няма значение за суфлето, нали? Идеята е, че те съдят
нали, заради едно суфле, камо ли, примерно, ако бях хомосексуална, сигурно щяха да ме съдят за начина, по който се обличам, за начина, по който изглеждам, за това защо въобще харесвам жена, примерно, или нали, ако бях мъж, Да. нали, защо харесвам мъже, или примерно, не знам, не трябва да ходиш на парад за това нещо. Мисля, това е като някои безмислени протести. Мен това ме предупредиха, че парада гей е всъщност, парад и един гей протест. прайд, Pride Month няма Да. нищо общо с гей парадите, които се правят. Реално ме предупредиха да кажа, нали, разликата, защото гей парад е точно това, което казваш, парадира се, ето аз съм различен, аз съм такъв, приемайте ма. Аз съм мъж, който си е направил операция и станал жена, обаче харесва жени и които са си направили операция, станали мъже, ама още се приемат за жени и някакви карам такива, нали, тротинетка. Да. Това са тия паради, които не трябва да се бъркат с Pride Month, защото те там казват гордо какви са и искат това да се приема като нещо нормално. Просто да не ги осъждат хората, като ги видят да се целуват с някой мъж. Окей, нека да го направят за 1 час, да минат по Витушка, да покажат кои са с знаменцата, да се поцелуват, защото това е нормално. Смисъл, имам предвид, нормално е да целунеш човек, когато обичаш, нали. Въпросът е по какъв начин точно го целуваш. Нали? Аз пък, примерно, не съм фен на хетеросексуални хора, които, нали, те направо се изяждат нали, по улиците. Това също, по същия начин. Аз не го приемам за нещо нормално. Но нека да минат, нали, с знаменцата, нали, да покажат кои са, нали, като манифестация. Нали? Това, нали, смисъл, манифестация, макар и смешно да звучи, нали, да покажат кои са. Но смяната на половете, джендър, мендър и така нататък, това е далеч от моята представа. Като си се родил с тая енергия, тя нито не ти е дадена случайно, в смисъл тя ти е дадена с някаква цел. Аз, примерно, ако съм се родила с повече мъжка енергия, на мен реално задачата ми е да си развия женската. И то е така. Аз съм се родила с много мъжка енергия. Аз се виждам, преди като се обърна назад, се виждам като някаква мъжка рана. Аз с мъжка енергия ли съм? Не, ти по-скоро си с женска. Но, нали, аз се гледам преди как съм си се гордела с моята си мъжка енергия, нали, това вече е и нали, от възпитание, и от средата, в която живееш, нали, има много фактори, които ти го определят. И всъщност осъзнавам, че моята роля в живота ми е аз да си развия женската енергия. И не може, ти си малък, ти си неосъзнат, ти не знаеш какво става. Имаш повече мъжка енергия в себе си, повече, нали, така хормони, мъжка рана си държи се по-така и си казваш: аз искам да бъда мъж, защото мъжът е по-силния пол, примерно, нали? Отивам да си сменям пола. Не става. Ти не растеш по този начин в този живот. Ти трябва да си събудиш твоята си привличаща енергия. Ти трябва да се научиш да бъдеш жена. Нормално е, като живеем в един марсиански свят, нали, в който е управляван от мъжете, който е управляван от агресията, да събудиш мъжкото в себе си, да искаш да си по-мъжка рана. Говоря от гледна точка на жените, нали? Защото така показваме ние сила, така е в животинския свят. Но просто ролята ни в този живот е да си развием женската, нежната страна, любящата, даващата, грижовната страна. Не казвам, че е лесно, напротив, много е трудно в този свят, в който мъжете и в който агресията и силата физическата се приемат за, как да кажа, за нещо по-силно. А по принцип в природата женската енергия и жената е много по-силна, отколкото мъжа. Защото жената нищо не прави и привлича. Мъжа се бори и така постига. Нали? Да. Но още на 18-20 години ти си неосъзнат, ти не знаеш какво става с теб. И решаш, че си смениш пола, защото така е по-яко. Това не го разбирам. Имаше такава ситуация, сега ще ви кажа, че аз в един разговор, много скоро, буквално, наистина много скоро, от 3 вечери, първата вечер сядаме на една маса и започваме да си говорим. Така и така. И първата тема, аз чувствам много натива в нея. Казвам някои неща и мъжете скачат, нали. Малеле, нали, как може толкова много да знаеш по тази тема. Втора вечер обсъждаме още 1, 2, 3 теми и аз просто за чист късмет, нали, всичките теми до този момент, които са били засегнати, аз съм много начетена на тях. Нали. Обаче на втората вечер вече реагират: ама ти всичко знаеш, нали, ама ти това, ама ти онова, ама ти това, ама ти онова, ти знаеш примерно 5 до 6 неща. Нали, какъв проблем става? Минава една седмица, идва в тази въпросната трета вечер и аз чувам нещо, което мозъка ми до ден днешен не може да... Нали, те са минали 2 дена от тогава. Нали, мозъка ми не може да го асимилира
да симулират това, което се случи. Седнаха на третата вечер и казаха: мале тоя Пламен, как може толкова много неща да разбира Евала? И аз буквално седях, нали, никой друг Пламен? не разбра. Примерно казвам, въпросният Пламен. Тоест един вид, този Пламен, мъжете му се възхищават, че знае толкова много и че може толкова много, а пък когато аз като жена мога толкова много неща и разбирам от толкова много неща, е проблем. Едва ли не е ти, нали, мисъл, точно ти, защото си жена. Мисъл, то се усети разликата. Дей много знае, Да, защото си жена. точно така. Един вид за мен беше проблем, че знам толкова много неща, нали, ти всичко знаеш, нали. Обаче, когато този Пламен, нали, не му истинското име, този Пламен знаеше всичко, те му се възхищаваха. Боже, как може толкова много неща да прави? Може и коктейли да прави, и наргиле да прави, и заведение да върти. Пък аз като мога да направя 3 коктейла и знам как се правят, примерно, нали, ти всичко знаеш. На тях им е голяма гордостта. Те няма да признаят, че ти знаеш повече или че ти не си много начетен. Това е егото. Мъжкото его. Но живеем... Да тръгнем тогава да си правим някакъв парад на жените. На жените. То е било. Той го е имал този парад. Когато сме си извоювали елементарните права да гласуваме, да работим, да си избираме мъжете, с които да се женим. Да. Смисъл? От както феминизма. Стало много време и не е слизало там. Там точно не забелязвате женската енергия. Не забелязваме, разбира се, но колко водещи лидери има жени в световен мащаб? Много малко. Но може да се замислиш защо. Да, това е така. Аз като категорично казвам, нали, за мен мъжа е по-добрия, нали, пол, точка по въпроса от моята гледна точка. Но въпросът е в това, че аз съм много щастлива, че на жената се е били позволени толкова много неща. Да шофира, да учи, да ходи на църква, да ходи на работа. Ти можеш, но може и да не го правиш. Нали? Според зависи кой как си пече питката. Ако мъжа каже, виж какво аз мога да си позволя да те гледам, нали, не дей да работиш, ако не искаш, окей. Но едно време е било, ти няма да работиш, защото не трябва да работиш. Има разлика. Просто с плюсовете си идват и минусите, за съжаление. Явно сме искали да бъдем до такава степен, нали, да си вземем живота в ръце, за да не можем да позволяваме това да ни се случва пак на нас. Но реално, както каза той, аз ако имам един човек до себе си, който ми осигурява стабилност и сигурност, който изкарва пари колкото за нас двамата и който аз знам, че уважава моите качества, личностни и каквито и да е било качества и казва: аз си харесвам работата, мога да работя и за двамата, ти можеш да не изкарваш, в смисъл можеш да не работиш, можеш да си работиш за удоволствие. Аз ще си работя за удоволствие, както каза той, ще си рисувам дрехите, ще си ги продавам, парите ще си идват за мен. Това е вече златната среда, защото аз мога да му осигуря уют, мога да му осигуря спокойствие, емоционална подкрепа и мога да отгледам и възпитам едно дете, 2, не знам дали бих издържала психически, но да кажем, че ще ги стикаш. Но да кажем, че човека, аз наистина съм сигурна в него, че той няма да ми посегне, че той няма да ме сметне за даденост и да ми каже: аз тук ти изкарвам прехраната, аз тук те храна, ти ще правиш каквото аз ти кажа. И че човека няма да злоупотреби с това нещо. Защото в момента, ако той тръгне да злоупотребява с това нещо, аз много бързо мога да си хвана чоколата и да му кажа: гледай си работата. Аз почвам да работя и си изкарвам пари и да се издържам. Ти не ми трябваш. Но преди не сме могли да го кажем това нещо. Да, и в крайна сметка малко то, всъщност едно време е било по-скоро, че мъжът е роб на жената, отколкото, а пък те са го приемали, че, нали, жената е роб на мъжа. Защото той мъжът работи от сутрин до вечер, а пък жената наистина може да се сготви, да се изчисти, да си спре примерно там за 2-3-5 часа, не знам за колко време да са го правили едно време, но да кажем примерно за 2-3 часа, преспиваш детето и детето спи примерно от 2 до 4-2 часа и ти можеш да си лежиш, да си четеш, ако можеш да четеш, да си рисуваш и така нататък, нали, някакви удоволствия. Нали. Но да, вижте, между другото, в тези по-патриархалните семейства, примерно, или вижте елементарно Турция. Наистина жените как се стоят в къщи, имат си слугини и така нататък, и те се стоят красиви и така нататък. Аз, между другото, понеже съм участвам като съдия на международни състезания по бадминтон, не на всички, но има някои, нали, на които съдействам. И там съм забелязала даже, че някои от турците си идват с жените. Не ги пускат. В смисъл, не могат
идват си с жените като... Не, че жените ги ревнуват, напротив, мъжете ревнуват жените и не ги оставят в къщи. Те си идват на състезания с тях. Да. Което стигаме до извода, че в някои райони това турския менталитет все още си е практика. Да се върнем на темата. Искате ли за хомосексуалните и за прайда? Така. Добре, аз мога да ви разкажа една интересна история. Едно клипче бях видяла в Инстаграм на някаква мацка, дето се оплаква в TikTok всъщност. Аз забременях, нали, с... как беше? Спермен донор? Така беше донор на сперма. Термина не улучих, както и да е. С нейната приятелка. С нейната приятелка по някое време се разделят. Понеже няма никаква документация, нали, че това дете е по някакъв начин на двете, она се възползва от това нещо и казва: не, аз няма да го издържам това дете. По никакъв начин законно ти не можеш да ме накараш да ти плата пари за това дете, то не е мое. И тази сега търсеше разбиране от хората: айде да накараме хората, които даряват сперма, като им се роди дете от тази сперма, да плащат издръжка. Да, бе. Ще плаща той. Да. Защото едва ли не трябва да понесеш последици за това, че ти даряваш нещо. Трябва да си носиш отговорността и после като се роди детето, да плащаш за него. Защото си мъж и така и се възползват от това пък. Това на мъжете е тъпо, че примерно случайно се случва нещо. Нещо е такова, примерно. И някой глупак може да те задължи да плащаш пари. Няма как ти смисъл. Ти отиваш там, не си даваш данните, единствено само те изследват, нито имена могат да ти намерят, нито нито визуална снимка имат твоя... Но ето и за какви права си няма да се борят. Ти трябва да знаеш биологичния родител какъв е. Няма информация кой е човека, съвсем сериозно хора. Аз съм проучвала точно, абсолютно на 100% анонимно. Стига, бе. Изследват те какъв си, изследват дали имаш някакви заболявания, нали, генетични заболявания, цвят на очите, цвят на косата, физически характеристики, още нещо беше. Няма информация, нали, нито къде си роден, нали, нито кои са ти родителите, нито пък ти кой си. Само единствено, нали, каква националност си, какви националност са родителите ти. Естествено, как така? В смисъл, то ти реално си истински баща на това дете и те след това могат да ходят и да те търсят и да те намерят кой си. Ще го търсна. Ама защо, като ти всъщност сама искаш да си направиш дете? Ти не искаш да си направиш дете именно от този човек заради качества, които той притежава. Добре, и ти защо си правиш дете, за да може, не ти, за да може някой да ти го издържа после? Добре, погледни от гледната точка на мъжа. Той си дарява спермата и после не знае, ако мина някой през улицата, дали е негово или не. Няма значение, тези хора си носят сами последствията. Да, и те си преценяват сами и имат някакви избори. И той отива и примерно казва, нали, първо, аз знам, че имат и платени такива донорства, нали, има и където си даряваш. И защо не, примерно ти си мъж, примерно да кажем хомосексуален, който няма намерение да има деца, обаче въпреки всичко смяташ, че трябва да дадеш нещо на света, не направиш така да отидеш примерно някъде, идва една 40 годишна жена, която виждаш ли тя няма мъж до себе си, решава, че иска да си направи детенце, така и така, чрез инвитро процедура, инжектира се тази сперма в нея, защото примерно нейните познати мъже не искат да бъдат бащи на нейната дете. Нали, тя отива, инжектира си, прави си детенце, ражда си го това детенце, гледа си го и така нататък. Нали, и не трябва да има абсолютно, според мен, никакво право това дете да знае кой има бащата, нито пък майката да държи отговорен, нали, бащата. Това как ще се чувства детето и как ще се чувства майката си, абсолютно не е избор да си мислила, когато е правила това дете. Защото това е едно, нали, и аз, не дай Боже, нали, или айде не аз, една жена, да кажем, примерно ражда детето на 16 годишна възраст, младо момиче, не може да гледа детето или родителите я карат, както едно време са ги карали да си остави детето за осиновяване. И какво, нали, взема го някакво семейство да го гледа това дете и утре в други ден това дете иска да намери родителите си, нали, биологичните. Те са се отказали от теб. Явно не искат. То затова си има закон, който казва, че ти, нали, но почти невъзможно е всъщност да разбереш кои са биологичните родители, защото те са тези, които не искат да имат достъп до теб. Ако мине време и размислят? Те може, тогава вече започва да се търсят и така нататък. Освен това досие, което всъщност е заключено, може да бъде отворено, мисля, че само от усиновителите ти. Ако те ти дадат позволение, всъщност ти да разбереш кои са твоите биологични родители.
Така съм чувала, нали, ако греша някъде, нали, моля за извинение. Не знам какви са тези неща, не знам как се чувстват, нали, тези хора. Имам много близка приятелка, която е в такова положение, нали, иска да разбере кои са биологичните родители, но има някаква причина, поради която, нали, ти нямаш право на тази информация и трябва да го приемеш този факт. Мисъл, болно е, гадно е, обаче такива са обстоятелствата. Нали, трябва да виниш някой друг за това. Не си виновен ти. Още повече, ти можеш да искаш да го намериш този родител, за да му търсиш имоти. Или за да отидеш и да го отрепеш, защото виждаш, че ти е причинил някакъв кофти живот. Или че имаш братя и сестри, поне тях да намериш. Да, или примерно, защото искаш нещо хубаво да излечеш от тази ситуация. Но има някаква причина, която не зависи от теб. Има някаква причина ти да харесваш мъже, има някаква причина ти да харесваш жени, има някаква причина ти да бъдеш хомосексуален. И или приемаш тези норми, или, не знам, или излизаш на... Абсолютно. Не, така и всичко се случва с причина. И относно това изкуственото забременяване, изкуственото раждане, за което говорим, аз съм консервативна на тази тема. За мен това изкуственото ме плаши все още. Не мога да го приема и аз съм на мнението, че... За инвитро ли говориш? Или за генно модифициране на за деца? изкуственото, в смисъл един вид всякаква от донор. форма. Не инвитро, защото инвитро може да се направи всяка една двойка, която не може да има дете. Не. Ако ще лошо е това, което казвам, но под всякаква форма изкуственото, съжалявам. Не съм родител. Чакай, това не е изкуствено, то пак е почти на 100% естествено. Не, той има, просто не се получава. Мисля, т.е. един вид сперматозоидите не могат да достигнат до... Не, те хората, те си правят секс мъжа и жената и примерно да кажем след 6 часа отиват и с иглата инжектират. Без намеса на инвитро, обаче, че не е хубаво. Независимо... Аз не смятам, че това е толкова изкуствено, колкото примерно една жена без мъж да отиде, нали, да се инжектира, нали. Дори това да е. В смисъл, това вече, нали, е малко по-така странно. Но... Дори така да го кажем, аз съм на мнението, че ако на теб ти е заложено да нямаш деца, ако трудно, нали, ти се получава да имаш деца, пак е с някаква причина. Значи пътят ти на растеж е някъде другаде. Трябва да наблегнеш някъде другаде. Колкото и ще бъда осъждана от много хора в момента с това, което казвам, но аз съм на този принцип. Не е най-важното нещо на живота, в живота, ти да имаш дете. Както много хора го казват, да продължиш пътя, нали, да продължиш рода, да създадеш нещо ново. За мен това не е най-важното. За мен най-важното е ти да се слееш със себе си, да си в хармония с себе си, да се заобичаш такъв какъвто си и да ти е приятно да откриеш своя вътрешен бог, да ти е приятно да си в собствената си компания. Защото хората казват, света е за двама. Да, света е за двама. Но първо ти трябва да си в тотална хармония в себе си, за да откриеш и да привлечеш другия човек, който също е в същата хармония с себе си, защото хората са казали, че ние привличаме това, което сме. Не можеш да привлечеш някой друг човек. И тогава вече, ако ви е писано вас двамата, ако имате наистина такава любов за даване и ви е писано натам да ви е пътя, това ще се случи лесно. Каквото си е за теб, си идва лесно. Това е вселенски закон. Ако не идва лесно, значи трябва да търсиш някъде другаде да натискаш. Има хора, които им е писано да се развият кариерно. Има хора, които им е писано да са някакви гурута и да променят света към по-добро. Да, обаче като ти е писано да ти се случи едно нещо велико, ти е отнето друго нещо. Но, нали, не трябва да се придържаме към тия форми. Това имах предвид, че съм консервативна в това нещо. Трябва да си е между мъжа и жената. Ако ти е писано, може да ти е писано да осиновиш дете. Нали? Отиваш, помагаш на някакво, нали, дадено дете, което е изпаднало в безизходица, гледаш си го като свое собствено. Но такива изкуствени неща на мен са ми много... плашат ме. Аз съм абсолютно за и осиновяването, и инвитро процедурите. Абсолютно за съм на всички теми, които говорихме до момента. Наистина малко така признавам, че ми е много чужда темата за съпружически отношения еднополови и въобще съвместно гледане на дете от еднополови двойки. Не съм срещала такива хора, може би това е причината. Но... Аз пък като бях във Виена видях много.
Не, много няколко видях, които, нали, тук примерно не ми се случва да ги виждам, но там ги видях. Не да бъдат заедно и да им, нали, смисъл като двойка. Смисъл, имам приятели, които са си гейове и си живеят като гейове. Имам предвид гейове да имат деца. Да. С колички, такова гледат нещо си не съм ги. виждала. Да. Направим впечатление. Тук няма как. Трудно се вижда, за съжаление. Но там си ги има. В смисъл, приемам го, нали, но без да ходят на този апарат. Нека да хората да си гледат както искат децата. И нека хората да кажат в коментарите, защото ние не стигнахме до някакъв извод реално. Консенсус. Някакъв консенсус не направихме. Ние не сме хората, които могат да кажат трябва или не трябва. До консенсус на тази тема не може да стигнем според мен. Единственото, което може да накараме публиката, е евентуално да коментира тяхното мнение по следните въпроси. Защото ние самите три нямахме конкретно мнение, твърдо за или твърдо против, ние пак бяхме някакси по средата. Може би, защото и за нас е странно, в смисъл, аз това казах, но то няма, ние не сме хомосексуални, не знаем как се случват нещата. Аз приемам тези хора, смятам, че и вие ги приемате. По никакъв начин не пречат на нашето съществуване, нито пък ние пречим на тяхното, защото сме нормални, виждаш ли, нали, с нормална сексуална ориентация. Нали, хората са щастливи, гледат си децата, живеят си най-вероятно по-щастливо и по-здравословно, отколкото много нормални двойки. И е важно в крайна сметка, нали, в края на деня ти да се чувстваш окей с себе си. А вече дали в закона те пише като родител или не те пише като родител, нали, е друго нещо, което не зависи нито от мен, нито от вас. Дени, твоето мнение? Че ти не можа да си го изкажеш. Водолейското мнение ми е много така важно, като моето мнение, хуманно мнение. За мен е важно какъв човек си. То е ясно, че не може да сме само хетеросексуални или всички да сме нормални и да няма никой, който да е малко по-странен в този свят. Но важно е какъв човек си, да имаш някакви ценности, да можеш да се съобразяваш с обществото и да не изискваш повече, отколкото имат другите. И да, в смисъл да не пречиш, света не се върти около теб. Един хомосексуален мъж, знаете ли какво ми беше казал и мисля да приключа тази тема? Той ми беше казал, хомосексуалността е само за интелигентни хора. Тоест... Хора, които разбират силата на това нещо и могат да го контролират. Защото много от хората нямат самоконтрол. И прекаляват с нещата, които са им дадени и изискват все повече и повече. Дето казахте сега по-рано, ти му подаваш пръст, то ти отхапва ръката. През юни месец се случват и други неща. Да. И е важно да... Оскверниха го този месец. Нали? Да. Няма да казвам друга. Стига. И 1 юни, което е деня на детето и не само на децата като физически, като деца, ами на детското в нас, което всеки трябва да си го запази и в момента, в който ти умре детето вътре в тебе, е просто въпрос на време да приключиш и ти. Така че всеки трябва да си пази детското вътре в себе си, да си го прегърне и да си... Защото много хора като пораснем забравяме всъщност какво е да си дете и много хора като станат родители забравят какво е да си дете и много деца така си развиват едни травми, с които доста често се борят и не могат да си живеят хубаво детството. А всъщност ако всеки си запази детското в себе си, света ще бъде много по-цветно и готинко място и много по-свободно и позитивно. Така че за мен това е много голям празник. И факта, че бях на Металика. Точно на тази дата. Нали? Си сбъднах детската мечта, така че да, готин месец. Ресторанта, да кажа нещо относно 1 юни. Бях на работа на 1 юни. Беше мазаляк в целия мол. Направих си експеримент да честитя празника само на децата и да честитя празника, нали, на едно семейство казвам на децата честит празник, нали, ти как се казваш, те предно казва, аз казвам Павел. И аз казвам, Павел, честит празник, нали, честит 1 юни, честит ден на детето. И той много благодаря. И на следващото семейство, отново с детенци, нали, здравейте, как се казваш, той предно казва, нали, се казва Даниел. И аз казвам, нали, честит празник на детето и на малки, и на големи. Искам да ви кажа, че реакцията на родителите беше тотално различна. Някои родители просто бяха забравили, че те някога са били деца. Нали? Да.
Беше Да. много интересна реакцията. Наистина беше много готино. Да, аз и на нашите, защото с майка ми, с баща ми и брат ми си имаме група във Viber и те, нали, ние бяхме тогава във Виена и ни честитиха онзи ден, нали, празника. И аз казвам, честит празники на вас. Просто не забравяйте детското в себе си. И те супер много се изкефиха, защото като те завърти този живот и като започнеш да мислиш всъщност за, нали, по-зрелите неща, които по-възрастните ни имат на главата и ти забравяш за това детското. И всъщност хубаво е, че го има и той един ден в годината, в който ако си забравя, може да се подсетиш, в който може да си вземеш едно балонче с хели, или светещо LED балонче, или светещи ушички на котенца, или да си духаш там сапунените мехурчета и балончета и да ти стане супер готина душичката, да отидеш да цапаш в гьол с босите крака и да... Тук вече прекалено. Що? На 60 години да го правиш, но... Що? Аз супер много ще си скефя, ако го видя някой човек на каквато и възраст да е. Просто ще отидеш, ще цапам до него в гьол и ще кажа: ево, чиче. Но да го направиш, може би веднъж е така, нали? Да. За майтапа. Да, е така, Окей. просто да ти е готино на душата за това. Хубаво е да има такива дни. Вие представяте ли се, че някога страшните ви майки, страшните ви татковци, нали, страшни, като си дете, нали, всички се струват страшни, когато ти правят, нали, акция респект, но вие представяте ли се, че страшните ви родители някога са ходили да отварят хладилника и да гледат кога лампичката ще изгасне? Да. Правили са картичка, нали, честит рожден ден, мамо, рисували са, притеснявали са се, било ги е страх от турбалан. Мисля, това е супер странно, как може мама и тата да ги е страх от турбалан. И те са били деца. Всъщност това е една от най-големите методи за терапия, когато искаш да излекуваш някакви неща, нали, някакви страхове в себе си. Или ако искаш да погледнеш на родителите ти под друг ъгъл и да се справиш, нали, с неразбирателството, е просто да ги смалиш и да ги погледнеш като едни малки дечица. Хора, беше ли много приятно, че ни гледахте и се надяваме, наистина, аз лично се надявам да не съм обидила никого. Приемам хората такива каквито са. Нали, на принципа, че са хора. Просто нещата, които не са ми приятни, се опитвам да ги изолирам от себе си и да не общувам с този тип хора. Абсолютно. Това мога да кажа. И пишете в коментарите какво ви е мнението за Pride Month, за месеца на гордостта. И за какво? Мнението ви за всичко като цяло. За всичко. Бе, нещо там напишете, да четем. Питате се да бъдете по-добри хора и да наистина да приемате нещата, които се случват около вас, защото утре и други ден не знаете как ще ви завърти живота и въобще какво ще се случи с вас. Това, което даваш, това получаваш. И не губете детското в себе си. Не забравяйте, че някога сте били деца и бъдете деца цял живот.